Старинен полив, примерно, може да има по-голям бюджет, но там знаете колко много обекти има. Тази година те ще подминат 200 хиляди лева като пари, но това не е най-важно. По-важно са хората, които са тук, от цяла България идват автобуси, от цяла България има деца, има ученици. И ние постепенно изпълняваме тази стратегия, която се заложихме преди 6 години, да разширим музея, да го обвържим с заобикалящата среда и това, което днес виждаме, това е резултат на няколко години работа. Трябваше да заместим ритуалния дом, да го инвестираме, да стане добро място, тъй като все пак това беше сграда и зала, която се ползваше от общинска инфраструктура. Така че това се отне много време, но стъпка по стъпка вече виждаме и финала. Добре са го оформили. Сега цялото изживяване, което ще бъде завършено, ще бъде след реализиране проекта на Духовата градина, тъй като в идеята на община Пловдив е в пространството между музея и Духовата градина да имаме две оранжери от 300 квадрата или са някъде, около 300 квадратни метра, които вътре да бъдат отглеждани живи растения, които растения да бъдат ботанически, които да се отглеждат от служителите от музея, заедно с градния университет, с